В това видео ще ви представим 10 лесни и ефективни домашни рецепти срещу гъбички. Една от често срещаните причини за поява на неприятна миризма са гъбичките по ногтите и кожата на краката. Гъбичките са инфекциозно заболяване, което се предава при физически контакт с преносител, чрез обувките и вещите за лична хигиена. Външните признаци са пожълтяване, оплътняване и нарушаване на цялостта на ногтите или кожата. Понякога са съпровождани и от наличието на неприятна миризма и силен сърбеж. Инфекцията се развива бавно, започва от един нокът и постепенно обхваща останалите. Най-често са поразени ногтите и кожата на краката, но не са изключение и случаите на гъбична инфекция по ръцете. Добрата новина е, че можете да се справите с гъбичките с помощта на тези изпитани домашни рецепти. Ако мислите, че информацията, която представяме, е полезна за вас, можете да подкрепите развитието на канала Моето здраве, като се абонирате и оставите коментар под видеото. 1. Натурален ябълков оцет. Ябълковият оцет е отлично средство в борбата с гъбичките. Като за целта трябва да използвате само домашен оцет или биоябълков оцет. Разтворете равни количества гореща вода и ябълков оцет. Потопете краката за около половин час, след което ги подсушете добре. Повтаряте процедурата ежедневно до излекуване на засегнатите части. 2. Лимон и сода за хляб. Изцедете сока от лимона и го смесете с супена лъжица сода за хляб, като разбъркате добре съставките до получаването на еднородна каша. След като е готова, нанасяте върху засегнатите участъци и оставяте за 10 минути. След това измивате добре с хладка вода. Продължете с терапията, докато гъбичките по кожата изчезнат. 3. Морска сол. Пригответе разтвор от 3 супени лъжици морска сол и половин литър гореща вода. Потъпете краката в банята с морска сол за половин час всяка вечер преди лягане. Повтаряте процедурата ежедневно до излекуване на засегнатите части. 4. Йод. Йодът е старо и изпитано дезинфектиращо средство. Сред многобройните му приложения е и това при гъбички по ногтите. Няколко капки са достатъчно количество, с което да намажете болните ногти сутрин и вечер. Резултатът от неговото действие е парене и щипане в умерени граници, понякога дори лека болка. Но това също е и гаранция, че се бори с инфекцията. 5. Сребърна вода. Освен че подсилва имунната система и служи за дезинфекция в домакинството, сребърната вода е доказано ефективна и при лечение на гъбични инфекции по ногтите. Намазвате със сребърния разтвор засегнатите места няколко пъти дневно, като продължавате терапията до пълно излекуване. 6. В 300 мл домашна ракия се накисва около 300 грама прясна мащерка. Така накисната, мащерката престоява около 10 дни, след което течността може да бъде използвана за намазване на местата, които са инфектирани с гъбички. Нанася се 2 пъти дневно, след като мястото предварително е измито с вода и сапун. 7. Маслото от риган е прилагано от древни времена, не само за лечение на гъбични инфекции, но и за лечение на вирусни и бактериални инфекции. За да бъде ефективно лечението с масло от риган, то трябва да се нанася директно върху повърхността на нокътя. Заедно с третирането на заразения нокът трябва да се нанася и върху здравите ногти, за да предотвратите появата на гъбички по тях. Освен ногтите, трябва да бъде намазвана и околната кожа. Трябва да прилагате масло от риган минимум 3 пъти дневно. 8. Лавандуловото масло при гъбички по краката и ногтите се препоръчва поради антимикотичното и успокояващо сърбежа действие. Подходяща комбинация е тази от лавандулово масло с масло от чайно дърво, поради синергичното им действие. Начин на приложение. По 20 капки от двете масла се разтварят в топла вода. Краката се накисват във водата за половин час. 9. Едно от често препоръчваните домашни средства за лечение на гъбички на краката и ногтите е маслото от чаяно дърво.
То има силни антисептични свойства и е популярно като средство за лечение на инфекции на кожата. Маслото от чаяно дърво е добър антибактериален, антисептичен, антивирусен, аналгетичен и не на последно място антимикотичен природен агент, което го прави подходящо средство за третиране на гъбички у дома. 10. Домашна рецепта за ефективен мехлем за гъбички по ногтите. Помага за премахването на гъбичната инфекция по кожата и ногтите и спира сърбежа. Необходимите състави за приготвянето му са 5 грама пчелен клей, 20 грама пчелен восък, 50 грама бадемово масло и по 20 капки етерично масло от чаяно дърво, лавандула, мента и евкалипт. Проблемът с гъбички по краката и ногтите се появява най-често през зимните месеци, когато сме с тежки и плътни обувки. Отслабената имунна защита е благоприятна среда за развитие на гъбички от всякакъв вид, защото защитните функции на организма са по-уязвими след боледуване, прием на антибиотици, стрес, безсъние или нездравословно хранене. Тесни обувки, които изпотяват и задържат влага, са идеалният развъдник на гъбички. Чорапите с изкуствени нишки за сметка на памучните също. Прекият контакт с настилката в сауни, басейни, съблекални във фитнес клубове и козметични салони също допринася за лесното разпространение на гъбичната инфекция. За щастие има различни домашни средства, които ни помагат да се преборим с гъбичките по кожата и ногтите, предотвратяват усложненията и разпространението им и по други части на тялото. В това видео споделяме с вас различни рецепти, които можете да опитате, преди да закупите скъпите лекарства в аптеките. За да бъде успешно лечението с алтернативни средства, трябва да се подходи своевременно с търпение, постоянство и упоритост. Видимо подобрение, макар и леко, обикновено е налице след около 2 седмици активна терапия. Но за да получите желания резултат, трябва да сте търпеливи и постоянни в нанасенето на тези средства. Можете дори да комбинирате няколко рецепти за по-добър ефект. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.